представя така, че кораба ще стигне до високата планина, ще се отдръпне водата и нищо няма да слезе отвътре. Ти си се занимавал с други неща, уморил си животните там, по две, по две деца ги вкарал, плодоносните ти идеи и способности, си ги уморил от глад, защото си се занимавал с друго нещо. И точно това е. Напротив, не е замразяване, а много повече хранене, но това е нещо, което другите не виждат. Дали ще сте един, двама или трима души в компанията и никой друг да не вижда това, което реално правите и в което инвестирате. И ви сочат с пръска да губите си времето. Сте се занимали с глупости, виж какво се случва. Точно това е, да не пропускаш. Винаги да инвестираш и в това. Значи по малко, всеки ден, трябва. Ако може по много. Зависи колко, колко си готов да вложиш. Мерси много за въпроса. Въпросът е правя ли си планове. Много е модерно да се казва, ако не знаеш. Има много модерни интерпретации на това, че човек спомен може да си ходи без план и да го отведе, как сърцето му да го отведе там, където е. Да, правя си планове, но много повече от плановете ми, много от тях не изглеждат така в някакъв формат getting things done. Не са в темплейта на някоя система за продуктивност. Правя си планове, свързани с личностното ми развитие, но как да го кажа, за да не ме разберете погрешно. Свързани с това какво имам нужда да развия в себе си, за да доближа себе си и хората, които са ми се доверили, и идеите, които износвам, да ги доближа по-близко от тяхната реализация. В този смисъл си правя планове. И да, това понякога, за някои периоди, от 10, 20, 30 или 90 дни, това означава много конкретни планове. Наистина тип getting things done. Точки ден по ден. А понякога означава нещо като един цикъл, месец, два, три, за нещо, което аз имам нужда да проуча страшно много неща, страшно много информация да мине през мене, срещи с определени хора, за да се утаи от това, това, което аз така ще имам прозрение, ще видя, че е наистина полезно. И тогава се случва това, което хората искат да направят. Когато вложат усилия и се доверят на тази своя визия, тогава може от всичко това, което остане в тях, но те са били верни на визията си, наистина да видят пряк път до определени неща. Никога не е обратното. Първо да прочетеш за прекия път в книга и да стигнеш пряко от там, където искаш. Винаги е обратното, свързано с инвестиция в самия тебе, в твоето прозрение, разбиране, способности. В този смисъл имам планове, много често са свързани с развитие на неща в самия мене, защото защото характера и на моята компания или на компанията, в която се участвам, аз слагам отпечатък. Характер, отпечатъка на моята душа, той се отпечатва върху почти всяко бизнес решение в тази компания. От тази гледна точка са ми плановете, за да може след 3 месеца решенията ми да са много по много по-адекватни на това, което искам. По-ясно да дефинираме линията между това, от кое лесно да се откажем много по-лесно, и от кое доста, доста по-трудно да се откажем или изобщо да се откажем, защото не се получи ли толкова. Въпросът как да дефинираме, къде е разделителната линия между тези неща доста лесни, от които да се откажем, и тези неща, които са доста трудни и да се откажем от тях. Аз затова се връщах отново и отново на това, че източника на абсолютно всяко решение, свързано с това виждане и с тая визия, когато става дума за реален бизнес, затова си позволих да въведа така малко като дефиниция, като дефинитивен съвет, нещата свързани с продуктите и с услугите. Ние имаме в нас така, като тръгнеш по някакъв път, опитваш се все пак да направиш нещо. И това е вид талант, който се учи. Наистина, дори и дребните идеи,
да ги преведеш на езика на някаква много малка услуга, която да предложиш на някого. Ти може да я предложиш на колегата до себе си, но тебе те интересува неговата реакция. Дали така ще му светне от очите, дали ще кажеш, ей, това има смисъл. Като имаш някаква бизнес идея, намери как да я в някаква много по-малка форма, като тип услуга, да представиш ползата, която евентуалният потребител на тази идея би имал, някаква част от нея и да намериш бързо на кой да доставиш тази полза, за да видиш реакцията му, после опитай с стори, с трети, разшири групата, разшири мащаба. И това е един много, да, много бърз начин да получиш обратна връзка. И тогава, пак звучи малко така мотивационно, сърцето ти ще ти казва с къде да продължаваш и къде не. И да, звучи мотивационно като някакъв motivational crap. Обаче има смисъл. Но трябва наистина да си положи усилието да видиш адекватно как да го преведеш на езика на услуга, която да знаеш, че човек от срещата е разбрал за каква услуга става. Надявам се да е полезно. На какъв етап от развитието на нашата компания определихме нашия фокус? Три етапа. Те са като три възрасти. Фокусът беше един и същ от самото начало. Първият етап беше кухненската маса в квартирата. Тогава напипахме фокуса. Напипахме фокуса и беше една комбинация от някакво усещане. Такова още нямаш достатъчно информация за пазара, за това какво всъщност се случва. Но усещаш, че тук има нещо, че тук има някаква стойност. И с това се оглеждаш и виждаш кой прави нещо подобно, поглеждаш какво прави и кажеш, те сме ги заковали. След една година сме ги заковали. Не стана след това. Но видяхме как може да се случи. Подценихме възможността от кухненската маса да излезе на големия пазар. Подценихме възможността някой да ни обърне внимание. Подценихме възможността за това, че когато продаваш нещо, което струва 50-100-500 хиляди долара годишен лиценз, не може случайно компания да го продава. Това го подценихме. Това беше първият момент с кухненската маса. Вторият момент беше не много по-късно, когато вече имаше работещо решение и имаше втори клиент, който търсеше още повече да извади стойност, повече даже от тази стойност, която ние си бяхме мислили, че има. Това добави. Това е всъщност друга възраст на първото. То не беше различно. И след това имаше и трети момент, който беше когато направихме определената грешка. Когато ви казах, че изневерихме на това виждане, променихме за известно време и още си носим плодовете от това, продуктовото си позициониране, отделихме се от тази основна стойност, и нещо като го позагубиш, тогава много добре разбираш всъщност каква е стойността. И тогава така си подновихме неща. Това бяха така като три етапа, три различни възрасти. Едното новородено, другото беше дете, което прохожда, и третото детето проговори с цели изречения и каза, абе не мога така, значи вие като родители е такива грешки направихте последните 4 години, вие сега вече да ви кажа, подредете. И така преподреждаме неща и днес. Как да дефинираме границата между истинската работа, т.е. ние имаме вярата, виждането как разглежда нашата компания, какво се стремим и така нататък. А и това, което трябва да аутсорсим, това, което са малките пожарци, това, на което не трябва да обръщаме внимание. Понеже вие сте съществуваща компания, която разбива и се расте. Развива се и расте. Можете да си дадете 2 седмици. Айде месец. В които да се занимавате повече с едното или повече с другото. Да видите докъде ще стигнете. Един месец няма да ви изгори. 2 седмици по-добре. Просто бъдете последователни. Не така да, не да читвате. Нали, не, още съм фокусиран във важното, ама тук между 5:30 и 6 върша малките пожари. Тествайте. Бизнесът ви няма да свърши. Света няма да се срине. Никой клиент няма да ви се разсърди или да се раздели с вас. Ако имате начин, ако вашата визия, ако вашия характер е видим и той знае, че това, което правите, вместо да се фокусирате върху неговия дребен проблем днеска, има смисъл,
за по-добрата услуга, която ще му предложите утре. Просто трябва да намерите начин да си говорите с него. Затова говорим за говорене на пазара и говорене с пазара. И да, дайте си време, но не читвайте. Когато се фокусирате във важните неща, не знам, няма значение колкото ще се оставете или да се бори с пожарите, докъдето му е лимита. В нашата фирма този месец пожари гасим one full-time equivalence. Един човек на пълен работен ден гаси пожари, всички други са визионери и се занимават с дългосрочно развитие. А после направете обратното. Окей, гледай си имейла 76 пъти на ден, отговаряй на всички, присети се за всички глупости, дай за повод от социалните медии, нещо, което да фоллоуапнеш, и то отдавна не съм може да спори, се занимава, дай така, може и за бизнеса, ти се лъжиш, даже може и за бизнеса да е полезен, дай сега да бъде част от работното си време, за да реконектваме с някои старо приятелче, което няма нищо общо с бизнеса. И там не читвай, занимавай се само с гасение на малки пожари и въобще не се занимавай с стратегически неща. И накрая на тези двуседмични тестове, мисля, че сам ще се отговориш. Само ще се отговориш кое има смисъл и кое не. И после пак ще правиш и двете. Но ще намериш баланс. По-малко както махалото. Като си бил в едната крайност и в другата, започваш да намираш баланса, кое има смисъл. И тогава ще можеш да се занимаваш с дългосрочните неща и с гасенето на пожарите в много по-верен баланс от преди това. Беше, говориш за разговора с пазара и с клиентите, като основа за създаване на стойност. Искам да попитам, какви са най-важните неща, които така трябва да се стремиш да чуеш, да усетиш, да разбереш за клиента, когато говориш с него? Въпросът е, понеже говорим за разговор с пазара и с клиента, кои са най-важните неща, които трябва да чуем и да разберем при един такъв разговор. Въпросът е много голям. Но това не е някакво оправдание. Въпросът е тема за един цикъл лекции по Customer Development, които аз не мога да проведа, признавам си. Не ми е фокус. Не ми е фокус. Но може би най-важното е това. Наистина да не влезеш в разговора, ще се повторя, да не влезеш в разговора с нагласата, че ти си слушаш, и на третата минута от разговора да превключиш в режима, който всъщност ти е познат. Голямата инвестиция е в научаването да слушаш. Научаването да се научиш да слушаш. Какво означава слушането? Кои са онези неща, кои са онези представи, предразсъдъци, с които отиваш при човека отсреща. Мисълта, че ти знаеш, ще го кажа така, направи пълен ресърч на това с какво се занимават, какво ползва, какво най-вероятно имах нужда. Този човек, какво го вълнува, в какви форуми участва, какви публикации пише, на какви конференции ходи. Запази го в себе си, дай си време това да отлежи в тебе, но като отидеш, не се връзвай в нито едно от тези неща. За да бъдеш готов да слушаш, след това се опитай да свържеш това, което си чул, с това, което знаеш предварително, но това, което чуваш, е по-важно от това, което знаеш предварително. Самата нагласа е по-важна. Не какво точно искаш да чуеш. Нагласата е важна. От един не-customer development човек, толкова. Получавали сме предложения за купуване. Зависи как дефинираш купуване. Получавали сме предложения за всякакви видове за купуване в момента. Първото предложение за закупуване беше в стандартен формат. Не знам дали влиза в дефиницията ти за предложение за закупуване. Беше първия голям апроч от страна на инвеститори Ангели към нас. Това беше реално предложение за закупуване и формата беше такъв, че реално те искаха да те закупуваха 60% от компанията, което са така мажоритарен пакет и ставаше дума за закупуване. След това сме имали предложение за закупуване от клиент. След това имали сме предложение за закупуване от клиент, имали сме предложение за закупуване и от голям агент на пазара, който не ни е пряк конкурент, а е точно така тип стратегическо придобиване, така че решението на нашата компания да се добавят към неговия продуктов портфел и да стигнат до неговите хиляди клиенти чрез неговия sales staff. Така типичното стратегическо придобиване. Така че
Да, получавали сме, първото беше много рано, беше след първите ни три клиента още. Беше в момента, в който ние имахме много добри, първата ни година с много добри приходи и след това първите ни 12 месеца с правене на всички възможни грешки. Изхарчихме си всичките пари и доста повече от тях. Просто. Това беше първата ни така женитба с инвеститори ангели. Другото беше в по-нататъчен етап, но в никакъв случай не мога да кажа. Компанията беше в пъти по-малко, отколкото е сега. В никакъв случай не беше печеливша, беше очевидно, че в тази компания ще трябва още много да се инвестира, за да се стигне до едно наистина на широк пазар лесно имплементируемо решение, което лесно да се внедри в процеса на много голям брой клиенти. Така че другото предложение за стратегическо придобиване също беше сравнително рано. Не се случи. В смисъл, не се случи, след това избрахме да развиваме компанията. Взехме инвестиции от Venture Capital Fund. Финаналитика е най-голямата компания в портфела на Небек. Това беше преди 5 години. Когато си малка компания, въпросът е, разполагаме с ограничен ресурс, как разбираме кога да аутсорснем нещата и за кои неща да вземем партньори. Връщам се на рефрена, направили сме всички възможни грешки. Опитвали сме се сами да направим много неща, които беше добре да аутсорснем и да вземем партньори. Когато си малък, отговорът е, който се върже да ти е партньор, по-добре да ти е партньор. По-добре да вземеш някой на revenue sharing в решение, което още съществува, отколкото да инвестираш от ресурса, който нямаш. Далеч на второ място, партньор, който срещу equity иска да ти е партньор, това въобще никога не се случва, така че можем да го пренебрегнем. В общи линии, когато си малка компания, избираш безплатната опция. Нищо, че дългосрочно може да ти излезе скъпо. Това е абсолютната реалност. Когато имаш все пак някаква възможност да разполагаш с някакви ресурси, там вече наистина, знам, че не мога да ти отговоря директно на въпроса, там наистина проект по проект оценяваш ползата от проекта и оценяваш алтернативната загуба от това в какво няма да инвестираш. Много важният елемент е оценяването на opportunity cost. Когато инвестирам в този проект, в какво друго няма да инвестирам. Това е много по-важната част. На какво ще кажеш не, за да инвестираш в този проект. Но докато си малък, караш ефтино. И това въобще не се, нито се срамувам, нито смятам, че е грешно да се сподели. Абсолютно реално, докато си малък, търсиш най-оптимизирания начин. И истината е, че си малък до много късно време. Ти си малък спрямо плановете, които си продал на инвеститорите си. Ти може да имаш 5 милиона приходи да си малък, защото си им обещал, че след 2 години ще имаш 15. Ами ти още си малък, значи още трябва да менажираш нещата. Няма се поне малко да ти отговори. Тодоре, извинявай, че те прекъсвам. Тук съм. Един последен въпрос имаме, тъй като наистина вече доста се забавихме. Наистина последен и бърз. Ако някой се сеща. Супер, имаме. Нека да се това, че става много... Да се това, че става много към петите. Добре, давай се. Сега ще направя нещо много неподходящо. Не се правят такива неща. Но ако имате какво да кажете, винаги когато ви се падне случай, го направете. Ще попитам хората от Started Smart, искат ли след около месец и половина да направим една среща, свързана конкретно с страстта и вдъхновението. Отново с истории имаш преди. Да, окей, да, с истории. Според мен бихме искали. Искате ли? Искате ли? Окей. Според мен, и да не искаш. И
да искаме и да не искаме, ще трябва да направим. Искаме. Вижте, ако никога не дойде мейл с покана за такава среща, всички ще знаем, че всъщност нещо не са се получили нещата. Ще дойде, очаквай. Няма да се разсърне. Очаквай. Последен въпрос. Не съм бил прав за състезателната атмосфера. Много, много ви благодаря. Искам само да ви кажа, че всичките неща, които говорихме, реално не става дума за среща с успял предприемач, не става чрез среща с ментор, както вече много пъти казах, с прочитане на книга. Винаги става дума за първо на среща с себе си. Ако не се срещнеш с себе си на базата на много и от нещата, които говорихме днес, нямаш право да отидеш на работа. Нямаш право да се срещнеш с колегите си, нямаш право да се срещнеш с тези, на които си обещал определено развитие. Нямаш право да се срещнеш с клиент, да говориш на индустрия. Просто нямаш право, ако поне малко не се срещнеш с себе си. Защото това ще те държи в посоката на това, което наистина има смисъл. Много, много ви благодаря.